Маша и Мечокът. Имало едно време едно момиченце на име Маша. Тя много обичала своите баба и дядо и всяко лято оставала при тях на село. Един ден тримата отишли в гората за гъби. Маша обичала да се разхожда из гората и последвала едно зайче по близката пътечка. Изведнъж осъзнала, че се е изгубила, а скоро започнало и да се стъмва. Маша се лутала уплашена, но видяла малка къщичка, сгушена между дърветата. Отправила се към къщичката и почукала на вратата, но никой не отговорил. Затова тя отворила вратата и видяла, че вътре е разхвърляно и мръсно. Зачудила се кой живее в тази къщичка, но скоро през вратата влязал голям Мечок и с очудване попитал Маша. Коя си ти? И какво правиш в моя дом неканено? Казвам се Маша и се изгубих в гората. Видях тази къщичка и дойдох да попитам за пътя към селото. Ще ми помогнеш ли? Казало с уплашен глас момиченцето. Имам по-добра идея. Отговорил Мечокът. Ти ще живееш с мен. Искам някой да ми шета и готви, за да превърне моя дом в уютно място. Маша нямала друг избор, освен да остане в дома на Мечока. В следващите няколко дена момиченцето чистело, подреждало, перяло и готвело за своя домакин. Тя спечелила доверието на Мечока, защото била мила и отзивчива, но тайно крояла план как да се върне при своите баба и дядо. Първо изплела голяма кошница, точно както нейната баба я е учила. И после отишла при Мечока и казала: Мечо, искам да изпека питки, които ти утре да занесеш на баба и дядо, защото те сигурно са много притеснени за мен и тъжат. Моля те, бъди така добър и изпълни тази моя молба. А аз ще остана в къщата и ще те чакам. На Мечока му дожаляло за Маша и се съгласил да изпълни нейното желание. Така на следващия ден Маша станала рано, замесила тесто и изпекла дозина питки. Сложила ги в кошницата и казала: На двора видях едно въже. Отиди да го донесеш и ще привържем кошницата, за да ти е по-лесно да я носиш. Така и станало. Когато обаче Мечокът излязал да донесе въжето, Маша скочила в кошницата и се покрила с кърпа, върху която наредила питките. Мечокът привързал кошницата на гърба си и потеглил, а Маша извикала отвътре: Мечо, да знаеш, че ще те наблюдавам от покрива на къщата. Не яш от питките и бързай към селото. Тръгнал Мечокът през гората, но по едно време се уморил и седнал на един пън. Решил, че Маша вече не го вижда, затова понечил да отвори кошницата и да си хапне от питките. Но тя побързала и извикала: Мечо, виждам те, не яш от питките. Зачудил се Мечокът как така Маша го вижда, но спазил обещанието си и продължил нататък. След известно време стигнал до селото и намерил къщата на бабата и дядото на Маша по нейните инструкции. Оставил тежката кошница на прага и почукал на вратата. В този момент обаче кучетата от селото го надушили и го прогонили. Оплашеният Мечок побързал да избяга в гората и си обещал повече никога да не стъпва в селото. Каква била изненадата на бабата и дядото, когато отворили вратата и видели кошницата, от която изскочила тяхната обичана внучка Маша жива и здрава.
Тя им разказала всичко, а те я прегърнали силно с облегчение, че виждат момиченцето отново. Бабо, дядо, толкова ми липсвахте и се радвам, че отново съм при вас, казала Маша през сълзи. Така тя винаги помнела, че е важно да не се отдалечава на непознати места и че всяка ситуация има решение, когато използваме логика и разум.